Yo, yo. Gale ni dortaka. Слушай, слушай. Ha yeah. Не могат да ме ботнат, минавайки направо. Исовете ми дори за 20 та кудра здраво. Лекуваме корона, не омрази лицемерие. На фалшивите усмивки нямам им доверие. Отче дело смисъл, не знам си къв си бил съм. И за вашите албуми с песни нормата покрил съм. Решика богате, бате, всеки ламер мате. За рапа тока, който съм изхарчил мегавате. Мотото изписвам, по краката с туш. Токата поемам, докато си слагаш руш. Пълня плейлисти, като ненормален. Моя перформанс от години е брутален. Аранжимента правя с шарени квадрати. Лирики без път над масата като брокати. Не ме е дразни моите гледания, че са малко. А че рапа стойността им го няма, това е жалко. Не ме е прави слава, не ме е прави трен. Затова и между нас един невидим бен. Цаката е да сме истински до края в тоя филм. Няма поза маски, няма грим, няма аутотюн. Не ме е прави слава, не ме е прави трен. Затова и между нас един невидим бен. Цаката е да сме истински до края в тоя филм. Няма поза маски, няма грим, няма аутотюн. Знам, че каквото и да изкараме, няма да се понравиме. Следи си мисля, както тука я докарахме. Музиката верно е станала на паница. И се чудиме защо не се чуваме зад граница. Сричате си текста, просто тията е на култа. Искате да сте рапери или да сте мутри. Вдигнали сте левела като ледника Денман. Звучите ми несигурни като Иван Шишман. Потато си посрещате и спращат по рапиране. Текстовете ми, братле, дори не ги разбирате. Вие го правите за лайк или за камбанка. Звучите, сякаш сте ритнали камбаната. Жалка картинка, не става и за слушане. Замаян си след трака ни, сякаш си след пушене. Истината стяга в устата ти е суша. Има ли човек ухо? Нека слуша. Не ме е прави слава, не ме е прави тренд. Затова и между нас един невидим бен. Цаката е да сме истински до края в тоя филм. Няма поза маски, няма грим, няма аутотюн. Не ме е прави слава, не ме е прави тренд. Затова и между нас един невидим бен. Цаката е да сме истински до края в тоя филм. Няма поза маски, няма грим, няма аутотюн. Не можем да се харесаме на всички, това е ясно. Но продължаваме да правим това, което обичаме и което на нас ни харесва. Някои хора непрекъсто се бавят с хип-хоп и музиката като цяло. Като гледам какви бузи се пускат, направо не ми се вярва. Затова сме истински до края, да се различавам от масата. Ако тебе не те кефи това, което правиме, бих хиксил и ти разслушаш нещо друго. Yeah.